Здравейте! Ние сме Цвети и Митака и заедно с нашите деца Теди и Габи заснемаме и споделяме с вас част от нашето ежедневие в каналът ни Денят на Тега. Живеем в село близо до големият град, а ремонтите, градинарството, вкусните рецепти, пътуванията, игрите с децата или разходките из природата са само малка част от нашите занимания. Ако искате и вие да се потопите за миг в нашия ден, изгледайте видеото до край и споделете нашите емоции. Здравейте хора! Както сте видели от заглавието, а и от обстановката около мен, аз отново съм на черешовата градина, но този път си имам и помощник. Габи е с мен. Тя искаше да си играем с топката на двора. Аз пък исках да дойдем на черешите, затова направихме една комбинация и в момента сме с топката на черешите, като когато и доскоче да ми помага, ще си играе с топката. И така, аз днес съм дошъл тук отново с план да си довърша работата с рязането. Топката. Да си довърша работата с рязането на дърветата. Не съм сигурен дали ще успея пак да свърша всичко, понеже днес е доста студено. Сега сме 1 часа. Температурата в колата показваше минус 1 градуса. Нищо, че е така напича слънцето доста хубаво. Няма да ви отекчавам този път с клипове как режа дърветата, какво се случва около мен и така нататък. Ще ви разкажа няколко неща за градината. Даже ще се опитам да намеря и снимки, някакви кадри от преди няколко години, когато започнах да идвам тук, започнах да се грижа за градината. Та всичко зад мен. На някои хора, най-вероятно, който се занимава така по-професионално с това, му се струва, че градината е доста запустяла или занемарена. Не съм сигурен точно как да го кажа. Но, както ще видите на кадрите, ето тук точно зад мен, ето този целият път, цялата пътека назад, всичко това беше обрасло с акации, доста дебели дървета имаше. Даже сега ще отида да снимам ствола, да видите просто за какви дървета големи ставаше въпрос. А от другата страна на градината, ето тук зад мен, имаше пък изникна папрат, това където расте по каналите отстрани на влагата, което също е доста упорито. Сега съм се насочил да ви покажа дънера от едно от най-големите акации, които бяха порасли, бяха изникнали. Тук само да го намеря да стигна. Той в момента все още се вижда, има такива малки издънчици от дърветата излизат. Та ето го дънера от едно от най-големите дървета, които бях орязал тогава. Горе-долу около 25-6-7 см му е диаметър на ствола. И така, общо взето, всяка година по-малко нещо се опитвам да подобрявам. Разбира се, доколкото имам време. Надявам се тази година да имам повече време, повече свободно време за това мое хоби, така да го кажа, отколкото от другите години. Понеже съм на нова работа вече, така мисля, че ще имам доста повече свободно време. Аз отивам сега да видя Габи къде ще й направим местенце и да може да си играе по-спокойно с топката. Тя се вижда и там някъде в далечината. Аз докато се захващам на работа, както казах, няма да ви отекчавам с кадри от работния процес, само искам да кажа някои неща за начина, по който режа дърветата. Не давам съвети, не оставайте с погрешно впечатление, аз съм абсолютен лайк в градинарството и общо взето правя нещата така, както съм чул или попрочел от някъде, или така както мисля за редно. Предния път, когато режех дърветата, това дърво тук отзад, където се вижда, че Габи се катери, идеята ми беше по средата да разчистя, да няма клони, тук точно където се катери тя по средата, дървото да расте настрани, по средата да е отворено. По този начин едно, че когато вали дъжд няма да се задържа толкова влага, нали, говорим вече за периода, когато дърветата ще се разлистят и така нататък. Когато вали дъжд
няма да се задържа много влага по средата на дървото. Това е окей, защото пък влагата съпътства някакви такива болести по всички дървета, не само по черешите. Другото нещо, което съм запомнил, е, че когато се реже клона, разреза не трябва да е хоризонтален, но трябва да има лек наклон. Нали, примерно, когато искате да режете ето тук, както съм отрязал ето този клон, който се вижда, трябва да има съвсем лек наклон. Това се прави така, за да може, когато вали дъжд, да не се задържа влагата, да има на къде да се отича. Когато има разрез, той да се боядиса отгоре или с овощарска замазка, или с боя. Аз обикновено с някаква останала боя или лак, нещо такова, каквото имам и ги минавам, но в случая тези не съм ги минавал. Хубаво е това да се направи веднага след като се отреже или при първа възможност след това. Да? Тук също си боядисал. Боядисал ли съм там? Какъв цвят съм боядисал? Червено. Червено, добре. Значи там, където съм имал време да боядисвам през годините, когато нещо съм рязал, съм го боядисал с, пак казвам, боя такава, каквато съм имал останала. Аз се захващам за работа, Габи за игра и продължаваме напред. Аз си бях казал, че днес няма да ви отекчавам с кадри от работния процес, защото и по този начин ще мога да свърша повече работа, когато не заснемам. Само че тук правя нещо и мисля, че ще е интересно. Именно, за да не ми затисне клона отново триона като предния път и да загуба около 1 час най-вероятно време, понеже клона наистина е голям, си правя такъв клин от долната страна. Първо изрязвам малка шайбичка, за да може да има на къде да се сгъва, когато клона тръгне да пада, той ще тръгва да пада ето така и ще затваря от долната страна, където съм направил разреза, а отгоре, където реже с триона, вече там ще почне да отваря. По този начин и мога и да си насоча къде искам да ми падне клона, да видим дали ще стане по-лесно от предния път или не. Бягай, пази се бързо оттам, че не бягай. Дървото падна вече, триончето се справи очудващо. Не знам дали се е видяло на записа или не, но Габи успя да ми изкара акъла точно в момента, в който дървото клона почна да пука, да пада надолу, а то е доста сериозен клон. Габи застана под него и вика: махай се, и тя седи и го гледа така нагоре, викаме: махай се. Тъв общо взето успях в последния момент. Моля? Махнах се, ама за малко се махна. Някой се чуди защо го реже този клон, защото той е наистина доста дебел и някой може да си каже, че унищожавам дървото. Напротив, даже този клон от няколко години съм го забелязал, че му излизат такива гъби по него и е изсъхнал. А също така малките клони, които са нагоре към него, то даже се вижда къде съм рязал сухи клони, един по един почват да съхнат клоните и да изчезват. Точно заради това реших да го махна целия клон из основи. Виждам, че дървото преди него е почнало да пуска млади коренчета и се надявам, млади клончета, и се надявам някой от тези млади клончета да замести този големия, естествено след години, защото ще трябва доста време да се възстанови, но ще видим. Какво искаш да кажеш ти, Габи? Че искам пак да се катерим. Къде искаш да се катериш? На дървото. На дървото става по-интересно, бе. Да. После ще видим, може да си измислим някъде да си направим футболни врати. Ти нали носиш топката? Да. Добре, хубаво. И аз къде я оставих? Малко работа да свършим преди това. Както чухте в началото на видеото, днес е доста студено, затова Габи искаше да си направим чай от вкъщи и сме си донесли и чай. Едната батерия на резачката вече свърши, значи сме горе-долу на половината от работата, затова сега е време да пием чай. Термос и вътре е чая, и докато пием чай, ще си направим ли план, какво ще правим след това? Да. Добре, дай тая чампа да я сложи тук. Не да я закачим там. Дай да ти сипа чай, дай. Не. Айде, чакам. Докато пием чай, ще направим план какво ще работим след кратката почивка, така да се каже, или може би какво ще играем, защото аз като си имам помощник днеска, щом тя ме е угодила на мен да дойде тук
да ми помага, значи аз ще трябва да я угодя малко да си поиграем. Тя не случайно е взела топката, така че ще видим, когато и умръзне катеренето по дърветата, най-вероятно ще трябва да направим някаква импровизирана игра или нещо от сорта. Рязахме каквото рязахме, порязахме доста от дърветата, останаха още малко, но батериите на верижното трионче пак паднаха. И явно не става за толкова голямо натоварване, за каквото го ползвам аз. Почна да духа вятър, така че не съм сигурен какво точно ще се чува, понеже и микрофона забравих да взема. Но искам да ви разкажа малко повече за градината, така и така съм дошъл до тук. Ще ви пусна кадри, а може и вече да ги виждате на екрана от периода, когато дойдох първо почнах да се грижа за градината. Дърветата са сяти преди повече от 20 години и доста дълго време не беше гледана градината. Когато дойдох, всичко беше обрасло, имаше между черешите изрезнали акации огромни. Да ги орязах, сега все още се боря с акациите, понеже отдолу от издънките, от корените на големите дървета тръгват издънки, но всяка година си ги кося общо взето. Това го казвам по повод на хората, които гледат и си мислят, нали, че градината не е стопанисвана, в смисъл изглежда им занемарена. Видяли сте от кадрите на какво е приличала, виждате сега зад мен за какво става въпрос. Надявам се след някоя друга седмица, когато свърши с поорязването на дърветата, да изглежда още по-добре. Също правя сметка да ги варосам отново стъблата. Това е едно от най-важните неща, които трябва да се направят. Освен старите дървета, които са някакви стари сортове, не съм сигурен точно какви сортове са, честно казано. Освен тези стари дървета, те останаха около 15 броя, мисля, че са старите дървета. Имаме и 20 броя дръвчета, които тази година ще станат на 4 годишни. Да, трябва да станат. Така че тази година тепърва ще берем от младите дръвчета. Я да видим, Габи, сега какво не вика. Кажи, тате, какво има? Качи се на дървото пак. Качи се на дървото. Чакай да ти снимам сега аутфита. Работния гащеризон. С моята помощничка успяхме да свършим доста работа днес. Вече почти всички дървета са орязани, поне клоните, които са по-високото с малкото трионче. Съответно батерията падна отново. Явно такава е съдбата тук, като да паднат батериите. Батерията на телефона, с който снимам, също падна, но поне на втория телефон, който нося в мен, има батерията. Сега това видео го заснемам с него. С другия телефон, да. Габи, както сте видели, може би от кадрите, през по-голямата част от времето се катереше като маймуна по дърветата. Даже сега съм седнала на дървото. Сега е седнала на дървото, да. Нищо, че не виждате, че сме без шапки, това е защото сме се загряли и допреди малко играхме на футбол. И съм се облякла много дебело. И се обляква много дебело. Допреди малко успяхме да поиграем на футбол, тук направихме си импровизирани вратички, дано да са се запазили кадрите от телефона, на който му падна батерията. Мисля, че ще е доста интересни. Габи, с колко ма би, тате? С 3 на 1. С 3 на 1. С 3 на 1 би. Това беше от днес.
включването ни отново в черешовата градина. Ако ви е интересно и щом сте стигнали до тук на видеото, не забравяйте да дадете един палец нагоре или ако все още не сте го направили, да се абонирате за нашия канал. По този начин с коментирането и с абонирането за канала ние се ориентираме кое е по-интересно, къде допускаме грешки, когато заснемаме видео и съответно се стимулираме и ангажираме да правим видеа, които се харесват повече или се коментират повече и така нататък. Набелязали сме си някои видеа, които ще заснемем за напред, но към момента аз поне съм се фокусирал тук около градината, тъй като има работа, която трябва да се свърши сега точно в този сезон. Даже малко съм закъснял. Дърветата би трябвало вече да са варосани. Аз още не съм стигнал до варосването. Поне вкъщи ги варосваме. Поне вкъщи ги варосваме, да. А вие, ако не сте изгледали клипчето с видеото с варосаните дръвчета, които бяха вкъщи, ще го оставя на финала на това видео, ако ви е интересно да го видите. Това беше от нас за днес. И всъщност, преди да финишираме, видели сте в началото на видеото, че имаме ново интро. То е съвсем прясно. За пръв път ще го сложа в този видео, в това видео ще го сложа за първи път. Да, ако ви е харесало, напишете едно коментарче или дори ако не искате да коментирате, обадете се, пишете на Viber хората, които са познати и да кажете добре ли се справяме, не се ли справяме добре, смешно ли е, забавно ли е или е трагично и комично. Чао! Чао!